Глава втора. Предупреждението на Доби. Хари едва се сдържа да не извика. Дребното създание на леглото му имаше големи уши като на прилеп и изпъкнали зелени очи колкото топки за тенис. Хари веднага осъзна, че точно то го беше следило през градинския плет сутринта. Докато още се гледаха, чу гласа на Дъдли в антрето. Мога ли да поема палтата ви, господин и госпожа Мейсън? Създанието се смъкна от леглото и се поклони толкова ниско, че докосна пода с върха на дългия си тънък нос. Хари забеляза, че е облечено в нещо като вехта кълъвка за възглавница с цепки за ръцете и краката. Здравей, каза Хари притеснено. Хари Потър! Възкликна създанието така високо и пискливо, че според Хари не можеше да не са го чули и долу. Доби тъй отдавна желаеше да ви срещне, сър! Чест такава е за мен, че... Благодаря ти! Хари се промъкна покрай стената и се отпусна в стола пред писалището си до Хедуик, която вече спеше в големия си кафес. Искаше му се да попита, ти какво си? Но му се видя твърде грубо, затова просто каза... А кой си ти? Доби, сър! Просто Доби! Доби, домашно духче! Каза създанието. О, наистина ли? Отвърна Хари. Аз не че искам да те обидя или нещо подобно, ама сега не е най-подходящият момент да имам домашно духче в стаята си. От дневната се разнесе високият пресилен смях на Леля Петуния. Духчето се оклюма. И аз се радвам да се запозная с теб, побърза да каже Хари. Ама, ще ми кажеш ли за какво точно си дошъл? О, разбира се, сър! Започна Доби делово. Доби е дошъл да ви каже, сър. Трудно е, сър! Доби не знае как да започне. Заповядай, седни, вежливо каза Хари и посочи леглото си. За негов ужас, духчето се разрида. И то много шумно. Да, седна! Изхлипа то. Никога! Никога до сега! На Хари му се стори, че гласовете долу се снишиха. Съжалявам, прошепна той. Не исках да те обидя. Да обидите, Доби! Хлипаше духчето. Доби никога не е канен да седне в присъствието на магиосник. Като равен! Докато се опитваше да му даде знак да мълчи и същевременно го успокояваше, Хари помогна на Доби да се качи пак на леглото, където той продължи да хълца с вид на голяма и грозновата кукла. Най-сетне успя да се овладее и седна вперил големите си очи в Хари, разнежен от благоговение. Едва ли си срещал много добри магиосници, отбеляза Хари, като се опитваше да го развесели. Доби поклати глава. После съвсем изнавиделица, скочи и започна да си удря яростно главата в рамката на прозореца, като викаше «Лош, Доби! Лош, Доби! Не дей, какво правиш?» Трескаво зашепна Хари и скочи да го издърпа пак на леглото. Хедуик се събуди с много висок писък и яростно заудря крила в пръчките на кафеза си. «Доби трябваше да се накаже, сър!» каза духчето, гледайки малко като замаяно. Доби едва не обиди семейството си, сър! Твоето семейство? Семейството магиосници, където служи Доби, сър! Доби е домашно духче и трябва да служи на една къща и на едно семейство завинаги! Те знаят ли, че си тук? Полюбопитства Хари. Доби потръпна. О, не! Не, сър! Доби ще си наложи много тежко наказание, за дето идва да ви посети, сър! Затова заслужава да си прищипе ушите с вратата на фурната, само ако разберат, сър! А няма ли да забележат, че си си прищипал ушите с вратата на фурната? Доби не вярва, сър! Доби все трябва да се казва, за нещо, сър, те оставят Доби да го прави, понякога дори го подсещат да се накаже допълнително.
Че защо не ги напуснеш тогава? Не можеш ли да избягаш? Домашното духче трябва да бъде пуснато, сър. А семейството никога няма да ме освободи. Доби ще им служи, докато умре, сър. Хари впери очи в него. А аз си мисля, че едва ще издържа тук още 4 седмици, каза той. Ами, тогава Дърсли изглеждат направо добри хора. Не може ли някой да ти помогне? Аз не мога ли? Хари мигом съжали за думите си. Доби пак се разрида от благодарност. Моля те! Трескаво шепнеше Хари. Моля те, успокой се! Ако Дърсли чуят нещо долу, ако разберат, че си тук, Хари Потър предлага да помогне на Доби. Доби е чувал колко сте велик, ама Доби не знаел колко сте и добър. Хари, чието лице бе пламнало, възрази. Каквото и да си чувал за моето величие са пълни глупости. Аз не съм дори и отличник в Хогвартс. Хърмайони е. Но млъкна на часа, защото дори само като си помисли за Хърмайони, го заболя. Хари Потър е смирен и скромен. Почтително отбеляза Доби и очите му грейнаха. Хари Потър не приказва за победата си над онзи, който не бива да се назовава. Волдемор ли? Уточни Хари. Доби захлупи уши с длани и простена. Не казвайте това име, сър! Не го назовавайте! Съжалявам. Бързо се поправи Хари. Знам, че много хора не искат да го чуват. Като моя приятел Рон, например. И пак млъкна. Мисълта за Рон също му причини болка. Духчето се наведе към Хари със светнали като фарове очи. Доби чул да разправят, хрипаво поде той, че Хари Потър се срещнал за втори път с Черния лорд. И то само преди няколко седмици. И че Хари Потър пак успял да избяга. Хари кимна и очите на Доби плувнаха в сълзи. О, сър! Ахна той и взе да бърше лицето си с ъгълчето на мърлявата калъвка, която носеше. Хари Потър е доблестен и смел, справил се с толкова много опасности до сега, но Доби е дошъл да пази Хари Потър, да го предупреди. Нищо, че после ще трябва да затисне уши с врата. Тата на фурната, Хари Потър, не бива да се връща в Хогвартс. Настана тишина, нарушавана само от потракването на ножове и вилици долу и от далечния боботещ глас на Войчо Върнан. Какво? Заекна Хари. Ама как така да не се върна? Нали срокът започва на 1 септември? Че аз само за това живея, ти изобщо не знаеш какво е тук. Моето място не е тук, а във вашия свят. В Хогвартс. Не, не, не! Разписка се Доби, клатайки глава така силно, че чак ушите му плющяха. Хари Потър трябва да си стои на сигурно място. Той е твърде велик. Твърде добър, за да се погуби. А ако Хари Потър се върне в Хогвартс, ще бъде в смъртна опасност. Ама защо? Изненада се Хари. Има заговор, Хари Потър. Такъв заговор, дето ще направи най-ужасни неща да се случат в училището за магия и вълшебство Хогвартс тази година. Прошепна Доби и изведнъж се разтрепери целият. Доби го знае от месеци, сър. Хари Потър не бива да се излага на опасност. Той е от голямо значение, сър. Какви са тези ужасни неща? Направо попита Хари. Кой крои този заговор? Доби издаде странен гърлен звук и заблъска като луд главата си в стената. Престани!
Викна Хари и сграбчи духчето за ръката да го спре. Разбирам, че не можеш да ми кажеш, но защо тогава ме предупреждаваш? Изведнъж го осени неприятна мисъл. Чакай малко. Да няма нещо общо с Вол... Извинявай, ти знаеш кой, а? И добави набързо, щом главата на Доби се наклони огрижено към стената. Достатъчно е само да ми дадеш знак с поклащане или кимване на главата. Доби бавно поклати глава. Не. Не е онзи, който не бива да се назовава, сър. Гледаше го с широко отворени очи, сякаш искаше да му даде някакъв знак. Хари обаче беше в пълно недоумение. Да не би да има брат, а? Доби поклати глава с още по-широко отворени очи. Е, не мога тогава да се сетя кой друг е способен да предизвика ужасни неща да се случват в Хогвартс, каза Хари. Освен Дъмбълдор. Нали знаеш кой е Дъмбълдор? Доби кимна с глава. Албус Дъмбълдор е най-великият директор, който Хогвартс е имало някога. Доби знае, сър. Доби е чувал, че Дъмбълдор може да се мери по сила с онзи, който не бива да се назовава през най-добрите му дни. Само че, сър... И гласът на Доби се снижи до настойчив шепот. Има някои неща, които Дъмбълдор не може. Никой благопристоен магиосник. И преди Хари да успее да го спре, Доби скочи от леглото, сграбчи на столната лампа и се заудря по главата, като скимтеше оглушително. Долу внезапно настана тишина. 2 секунди по-късно, когато сърцето му вече туптеше до пръсване, Хари чу в антрето стъпките на Войчо Върнан, който се провикна. Дъдли трябва да е оставил пак телевизора си включен, хлапашка му работа! Бързо, в гардероба! Изсъска Хари и блъсна вътре. Доби затвори вратата и се хвърли на леглото, точно когато дръжката се завъртя. Какво правиш? Процеди Войчо Върнан през зъби, надвесен застрашително над Хари. Развали целият ефект от вица ми за японеца, дето играе голф. Само още един звук да чуя и ще съжаляваш, че си се родил, разбрали? И той тромаво излезе от стаята. Хари още трепереше, когато пусна Доби от гардероба. Видя ли какво е тук? Разбираш ли сега защо трябва да се върна в Хогвартс? Само там имам дом. Е, и приятели, струва ми се. Приятели, които дори и не пишат на Хари Потър? Поклати глава духчето. Предполагам, че те просто... Я чакай, усети се Хари и се намръщи. Ти откъде знаеш, че моите приятели не ми пишат? Доби запристъпва от крак на крак. Хари Потър, да не се сърди на Доби. Доби го направил за добро. Ти да не си ми прибирал писмата. Доби ги пази. Ей тук, сър. И като отстъпи на безопасно разстояние, той измъкна изпод калъвката, с която беше облечен дебело тесте писма. Хари разпозна красивия почерк на Хармаяни, неравните букви на Рон и дори едни дръскулки, които трябва да бяха от Хагрид, пазителя на дивеча в гората на Хогвартс. Доби примига боязливо към Хари. Хари Потър не бива да се гневи. Доби се натявал Хари Потър да помисли, че приятелите му са го забравили и да не искат да се връща в училището, сър. Хари изобщо не слушаше. Той посегна да грабне писмата, ала Доби отскочи в страни. Хари Потър ще си ги получи, сър, ако даде на Доби думата си, че няма да се връща в Хогвартс. О, сър, не бива да се излагате на такава опасност. Обещайте ми, че няма да се връщате, сър. Няма да ти обещая. Разгневи се, Хари. Дай ми писмата от моите приятели. Тогава Доби няма друг избор. Тъжно рече духчето. Преди Хари да успее да се помръдне, Доби се стрелна до вратата на стаята, дръпна я и хукна надолу по стълбите. С пресъхнала уста
И свит стомах Хари се спусна по дире му, мъчайки се да не вдига шум. Взе на един скок последните шест стъпала, приземи се меко като котка на килимчето в антрето и се огледа за Доби. От столовата се чуваше гласът на Войчо Върнан. Разкажете на Петуня оная смешна история за американските водопроводчици, господин Мейсън. Тя направо умира да я чуе. Хари изтича до кухнята и там едва не припадна. Пудингът, шедьовърът на Леля Петуния, планината от сметана и захаросани бомбони се носеше във въздуха на сантиметри от тавана, а върху шкафа в ъгъла се беше свил Доби. «Не тей!» – дрезгаво изрече Хари. «Моля те, ще ме убият!» «Хари Потър да обещае, че няма да се върне на училище!» «Доби, моля те!» «Обещайте, сър!» «Не мога!» – Доби му отправи драматичен поглед. «Тогава Доби трябва да го стори, сър! За доброто на Хари Потър!» Чинията се приземи с оглушителен трясък и сметаната от пудинга опръска стените и прозорците. Чу се звук като от удар с камшик. И Доби изчезна. От трапезарията се разнесоха писъци. Войчо Върнан, последван от гостите, се втурна в кухнята, където завари Хари, вцепенен от ужас, оплескан от главата до петите със сметана. Отначало изглеждаше, че Войчо Върнан ще успее да замаже цялата работа. «А, това е нашият племенник, не е добре горкичкият и се бои от непознатита, затова го държим горе». Той изтика ужасеното семейство Мейсън обратно в трапезарията, заплаши Хари, че ще го смаже от бой, като си отидат гостите и му връчи един парцал. Леля Петуния измъкна от фризера малко сладолед вместо пудинга и Хари все още разтреперан. Се зае да мие кухнята. Войчо Върнан, може би все пак щеше да има шанс да сключи сделката, ако не беше совата. Леля Петуния тък му освежаваше гостите с ментово-шоколадови бомбони, когато през прозореца влетя забулена сова, пусна едно писмо върху главата на госпожа Мейсън и излетя отново. Госпожа Мейсън изпищя от ужас и побягна навън, крещейки нещо за лунатици. Господин Мейсън я последва, но първо заяви на домакините, че жена му се плаши до смърт от птици с всякакви размери и форма и ги попита всеки път ли устройват такива шеги на гостите си. В кухнята Хари стискаше парцала като единствена защита срещу Войчо Върнан, който се приближаваше с демонични пламъчета в малките очички. «Чети това!» Злобно изсъска той, размахал писмото, донесено от совата. «Хайде, чети!» Хари взе писмото. То не беше за рождения му ден. «Уважаеми господин Потър, получихме сведения, че тази вечер точно в 9 часа и 12 минути в дома, където живеете, е била направена хвърковата магия. Както ви е известно, на невръстните магиосници не се разрешава да си служат с магии извън училище и ако отново нарушите тази забрана, може да бъдете изключен от съответното училище. Наредба за целесъобразно ограничаване на магиосничеството от невръстни, 1875 година, параграф В. Напомняме ви също така, че всякаква магиосническа дейност, която може да бъде забелязана от членове на немагиоснически общности, мъгали, представлява сериозно престъпление по член 13 от Указа за секретност на Международната конфедерация на магиосниците. Желаем ви приятна ваканция. Искрено ваша Мафалда Хопкърк, отдел злоупотреба с магии, Министерство на магията. Хари вдигна очи от писмото и преглътна. Не си ни казал, че ви е забранено да използвате магия извън училище? Рече Войчо Върнан и зловещите пламъчета заиграха в очите му. Предполагам, че си забравил да го споменеш, а? Просто ти се е изплъзнало от ума, нали? Той се нахвърли върху Хари като голям булдог с оголени зъби. Чуй тогава какво ще ти кажа, момче! Заключвам те
и повече никога няма да се върнеш в онова училище, никога! А опиташ ли да се измъкнеш с магия? Ще те изключат оттам! И като се разхили като луд, повлече Хари обратно нагоре по стълбите. Войчо Върнан не се шегуваше. На следващата сутрин той плати да поставят решетки на прозореца на Хари, а сам изряза в долния край на вратата дупка като за куче, колкото да пропуска малки порции храна три пъти на ден, и я затвори с капак. Сутрин и вечер Хари можеше да отива до туалетната. Иначе беше заключен в стаята си през цялото денонощие. 3 дни по-късно Дърсли не даваха никакви признаци, че ще отстъпят, и Хари не виждаше изход от ситуацията. Лежеше и гледаше как зад решетките на прозореца му слънцето залязва и тъжно се питаше какво ли ще стане с него. Нямаше смисъл да се измъква оттам с магия, щом щяха да го изключат от Хогвартс. Ама пък и животът на Привид Драйв бе стигнал до точка на непоносимост. Откакто Дърсли вече знаеха, че няма опасност да осъмнат като прилепи, той бе загубил единственото си оръжие. Доби може би беше спасил Хари от нещо страшно в Хогвартс, но както вървяха нещата, той можеше и без това да си умре от глад. Капакът на кучешки отвори страка и се появи ръката на Леля Петуния, която избута в стаята купичка с рядка супа. Понеже вече го болеше стомахът от глад, Хари скочи от леглото си и я грабна. Супата беше ледено студена, но той изгълта половината на един дъх. После отиде до клетката на Хедвик и изсипа разкашканите зеленчуци на дъното на купата в празната и паничка за храна. Тя се накокошини и се обърна с поглед пълен с отвращение. Няма смисъл да извръщаш човка, защото друго за ядене просто нямаме, мрачно и рече Хари. Той остави празната купа на земята до отвора и пак си легна, като че още по-гладен от преди. Ако все пак оживееше още 4 седмици, какво щеше да стане, като не се яви в Хогвартс? Дали ще пратят някого да разбере защо го няма? Ще успеят ли да накарат семейство Дърсли да го пуснат? В стаята падна здрач. Хари беше изтощен. Червата му къркореха. Главата му се замайваше от въпроси без отговор. И той се унесе в неспокоен сън. Сънува, че са го изложили в зоологическа градина, в клетка с табелка «Невръстен магьосник». Хората се блещаха през решетките да го видят как лежи, изгладнял и немощен, на сламената си постеля. Забеляза в тълпата физиономията на Доби и му извика за помощ, ала Доби се провикна: «Хари Потър е в безопасност там, сър!» и изчезна. После се появиха тримата Дърсли и Дъдли раздруса пръчките на клетката, като му се хилеше. «Престани!» измърмори Хари, когато друсането стана нетърпимо за замаяната му глава. «Остави ме на мира, махни се! Искам да спя!» Тогава отвори очи. Луната грееше през решетката на прозореца и някой наистина надничаше вътре. Някой с лунички, с червена коса и дълъг нос. Зад прозореца беше Рон Уизли.